Добро утро! Денят започва с намалена видимост в ниската част на България, особено в южните райони. Във Враца температурата тази сутрин е 11 градуса, а в Севлиево утрото започва с минус 2. Като цяло, днес облачността над България ще бъде значителна. Превалявания от дъжд се очакват само на отделни места. Максималните температури ще бъдат между 9 и 14 градуса в повечето райони. Малко по-ниски ще остават в местата с трайно намалена видимост, най-вече в горно-тракийската низина. Ще духа слаб вятър в северните и в източните части на България до умерен от запад-югозапад. В планините ще бъде ветровито. Ще духа силен по високите открити части временно бурен вятър от северо-запад. И в планините облачността ще бъде предимно значителна. На отделни места ще има преваляване от сняг, под около 2000 метра ще вали дъжд. И през следващите дни като цяло времето ще бъде спокойно и топло за началото на януари. На малко места ще има условия за преваляване от дъжд. През почивните дни вятърът ще се усили и ще донесе промяна на времето. През новата седмица ще стане студено. Температурите бързо от по-високи ще станат доста по-ниски от обичайните за тази част на годината. За финал ще ви покажа ледени палачинки. Така се наричат формите, които се образуват при заглаждане на ръбовете на ледените късове, които се удрят един в друг при вълнение във водните басейни и в студените ширини. Тези палачинки са се образували в Миннесота, Съединените щати. Тази сутрин продължава с Мария Цанцурова и Златимир Йочев. Останете с нас!